Здравейте, ревю на един сървър, който е ArmyCraft. Админа каза, че е нов сървъра, май е от днеска. Много е добър. Ще правилата. Не търси GM Op Rank. Добре, не обиждай, не рекламирай, спами, не рекламирай, спами, ние ще го рекламираме, ние го питахме. Не търси items, не грейфай, хак, бан. Допреди малко бяха 3 правила, може след малко да измислят още. Отиваме ние, аз имам на LARP. Free items. Така 306, те са брони туяни. На LARP екип има... Този Ender Chest тук е за украса. Не знам, има някаква стая на админи. LARP. И отиваме към LARP Enchant. Сега ще разгледаме LARP-овите. Затворено. LARP Enchant. Тук хората, които искат, ще влизат да си енчантват. Има Anvil. Всичко. Ще ви покажем някои LARP-ови, защото моята програма е максимум 10 минути. Може да не стигне. LARP евент отиваме. Екипи и ще Enchant. прочетем. Боже. LARP Enchant. Тук се LARP Enchant. Затворено за известно време. Тук е LARP евент, тук се провежда евент. Заведаме към следващия фиш. LARP фиш. Аз ще показвам само интересните. Здравейте хора, аз съм Вика, Салатник, днеска правим една стая. Какъв беше той, ArmyCraft. И отиваме към знаеме. LARP Food. LARP Food е за храна, там има животни. Тук имаме не работи, мисля. LARP Free. Има фри работи, където можете да идвате и да си взимате. Ще слагам май с пари са влизат. LARP и тръгваме към LARP. Там няма нищо. На LARP Jump. Тук трябва Nether е само от LARP и тръгваме към LARP Nether. PvP. Nether няма да ходя, защото е цялото... Няма нищо. PvP е доста интересна игра. Ето тук паднах и се отрепах. Ето LARP PvP. LAT. Така. Те са моите. Доста интересно е PvP. Warp. Ега си. Дай да отидем. Рест, то там показва как се слага реденцията. Дай пак да го покажем. Ето, тук взимаш брадва. И първата стъпка. Четете. Ето. Ето, тук с брадва взимате си. И тук се определя какво трябва да направите. И тук втората стъпка, какво трябва да напишете, какво... Отиваме към LARP Рулес. Странното е, че тук резиденция се прави с дървена брадва. LARP Рулес, тук ви го показахме, още докато почнахме, това са... Shop. И към LARP Shop. Шопа има пак интересни работи, добена златна ябълка, звезда. С това можем да си направим бикъм, легендарка има. Той какво е? И просто се да нов и има по-малко работи от очакването. Какво е ти е? Кое? Не това така. Стои се правят варки. Може Ама не са сложили пари. И отиваме към LARP SMS. Отиваме към следващия LARP. Добре, дошли. Четете си, сега нямам време да чета. Има тук долу. Мега V+.
Тук може да си спрете на пауза да ги прочетете. Арми командите, ви командите, мега И заминаваме командите към и ви плюс командите. Така, следващия ларп. спринт. Аз чувам Тук е Warp Sprint, Survival. където можете да справите нещо като където, както виждате, free item има. да. И Ето, това беше Warp Sprint. вижте отидем към- китовете. Кит, само два кита. The Tools е Survival. за Diamond работи, а Tools е за камени. Така, Кит, То скоро Опа. сложим Warp, The End. Warp. Опа. Warp. And... Ами, тук пак има интересно нещо. Не мога да Ами, чупи. То с какво се чупеше, бе? не знам. Кирка. О, то сме уби. О, не! Гледай, какви гадни Така. хора. Следващия Warp е... Warp. Последния е HP. Къпа. Warp. Тук доста интересно място. Това. От лава направено. Free. Да, Free sword има. Помисли се, че ще падна. Ето хора, Ender, тук вече работи Ender Chest. Survival също работи Ender Chest. Аз Той не го взимам видях. HP. Аз и те няма да такова, докато ще го видите. И това е от сървъра. Надявам се да влизате. Надявам се да ви хареса сървъра. Ще сложим сървъра в описанието, защото мисля, че не мога да намеря къде пише. Чакайте, сега ще видим. Спам. Ами... Не го пише. Freedoms. И надявам се да ви хареса. Довиждане.